Здравейте! Ние сме Мария и Деница от Образователна общност Варна. Всички знаем за проблемите в образователната ни система, които водят до функционалната неграмотност на децата ни и за трудностите, които срещат учителите в образователния процес. Учителя е свързващо звено между деца, родители и държава и чрез грижата за него можем да създадем и ни грижовни, осъзнати и пълноценни граждани. Да подкрепим учителите, това е нашата идея, като им помогнем те да бъдат лидери, да бъдат вдъхновители, да бъдат ментори на нашите деца. Да могат да палят и поддържат собствената си мотивация и тази на децата да се развиват. Да създават среда, в която детето се чувства значимо със своята индивидуалност. Да сътворяват възможности, в които различията на децата синергират заедно и създават една стойност за всички. Деца, учители, родители, общност, общество. Нашата любов към децата и опита ни в обучението на възрастни, заедно с достъпа ни до много интелектуални ресурси в общността, ни дават куража и увереността, че ние можем да осигурим такава подкрепа.